Добре дошли в Турция! Днешния влог се намираме в Турция. Още по-зато в Одрин. Одрин е един град, който е близо до границата между България и Турция. Искам само да ви се извиня с Лейдари. Искаме да ви се извиним много, че не сме снимали сигурно от един месец-два или по-скоро месец и половина, защото все пак знаете какво? Не, чакайте. Значи, сега ще ви кажа, защото ние в принцип сме научили с Лейдари и се учиме на всичкото отгоре. Аз и Лея сме вече 4-ти клас и сещате се каква е работата. И да, ще се включа, когато видим нещо интересно. И така, тази джамия Салемие. Това е джамия Салемие. Тези колони са дълги цели 74 метра. Даже може би километра. Не, по-скоро метра, дами и господа. Една според мен много красива джамия. Но в момента е пред ремонт. Да, в момента е пред ремонт. И сигурно до година-два ще строят. Но ето назад оператора може да покажа колко още, че има още една джамия. Даже може би каза, че това Одрин е града с най-много джамии в Турция. И да. Значи хора, искам да ви кажа, че също дойдох тук в Турция, за да си купя дубайски шоколад. Аз до сега намерих един дубайски шоколад, ама не бац, не исках оттам. И да разхожда се аз тук из нищото. И знаете ли какво открихме? Открихме Дубай чоколад, който току-що го купихме. И беше доста скъп. А то от Турция. А всъщност знаете ли, дами и господа, че дубайски шоколад е турски? Защото съставката, която е вътре, е турска. Надявам се да бъде вкусна, защото тези пари на вятъра, ако сме ги дали на вятъра, ще е малко гадно. Целият ми клас каза, че дубайски шоколад е мега добър. Най-добрият ми приятел ни казва, че е пробва дубайски шоколад и е уау! Но и аз ще го пробвам. Останете до края на видеото, като го пробвам. Така хора, се заръхме малко да ядем. Така, взехме си това с месо, зелена салата и питка. Така, да. Чао. До когато се видим. И така хора, общо взето това беше от Турция и обратно към къщи. Значи хора, тук що ние сме, значи в момента сме в фришопа, но няма да си купим нищо, защото буквално тук всичко е в евро. Защото в евро е ясно, че е скъпо. И да, напускаме Турция и гаскам спирото в София, защото трябва да пробвам дубайски шоколад. Аз вече нямам търпение. Още май няма да ви снимам. Поне се надявам и ще се видим, когато се видим, или ако не, ще се видим, когато сме в студиото. И така хора, обратно в студиото. Извинявам се, че вчера не снимах как нощи, защото ние буквално се прибрахме в 1:30 и много ни се спеше.
нямаше как. Но сега е време да пробваме дубайския шоколад. Така, значи искам само да кажа, че доста хора казват, че трябва дубайския шоколад да е на марката Вера. Всъщност, не е Вера, аз се обърках. Не на Вера, на Фикси. На Фикси, да, и на Фикси шоколади са оригинални, но не само заради марката. Защото само да ви попитам, ако Фикси фалира, то трябва да има логика, иначе няма да има оригинални дубайски шоколади. Трябва да се мисли хора, но нищо да е. Така, дубайски шоколад, ето, бай чоколад. Сега как да го отворим? Много лесно. Така, злато имаме тук. Хора, само да ви кажа, че за този шоколад много пари дадохме с майка ми, баща ми. Брат, много мазан. А сега ще ви кажа как да откриете всъщност оригиналните шоколади. На оригиналните шоколади тя, нали, казах, че не само на Фикси са оригинални шоколадите, но и на Вера са оригинални шоколадите. Значи, сега ще ви кажа, дубайски шоколад е оригинален, като го познаете по ето тези шарки по шоколада. Да, шарки по шоколада ви казва всичко. Така. Трябва да се сложа малко, защото сигурно доста ще цапа. Кон вижте упаковката. Ето тук има нацапано. Така. Нека да пробваме. Ако корема много ме боли, брат. Много ме боли корема. Така. 3. Какво е това, бе? Аз без да исках го разшупих. Брат, какво е това, бе? Не знам. Така. Намери смираш на нормален шоколад. Сега ще го близнам. Така. Значи. 3. Майко, надявам се да е хубаво. 3, 2, 1. Чакайте, то от тук няма шоколада отвътре. Има вкус на нормален милка шоколад. Да, горе-долу на такова има вкус. Кола. Така, хора, задъвкахме. И сега. Само да кажа, че дубайския шоколад по принцип е турски, а не е дубайски. Защото съставката, която видяхте преди малко, тази съставка, тя беше такова. Тя беше турска, от турски хора са направили тази не ме слушате, правят този крем в шоколада. Иначе така, няма вкус на милка шоколад. Все пак крема го прави по-различен. Но от 1 до 10 бих му дал може би 8 от 10. Защото първо доста добре беше
опакован. Беше злато. Злато. И е оригинален, защото има, пак ви казвам, има шарка върху него. Не вярвайте на тия неща, че на фикси само са оригинални, а и на Веира и някакви други марки, но трябва да гледате шарката отгоре на дубайски шоколад. Иначе, ако няма шарка, че не е оригинален. И да, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за братчерите. Хора, още един абонат и ни остава 70 абоната. Ние за 2 месеца натрупахме 20 абоната. Много добре. Така, същия дух продължайте. Така. И това беше, дами и господа. Довиждане и чао! Абонирайте се за братчерите и оставете по един лайк за канала.